Автоимунните ендокринни заболявания в детска възраст заемат една значителна част от ендокринните заболявания при децата. Това са заболявания, при които имунната система сама се разрушава и унищожава здрави тъкани в собствения си организъм. Причините за тяхното развитие все още се изясняват, все още се търсят и отключващите фактори. Сред причините е генетичната предразположеност, но са налице и случаи, при които такава изобщо липсва. По принцип, автоимунното заболяване, това е като определение агресия към собствени клетки или органи. Това води до намаляване на тяхната функция, до пълното изчезване или обратно за кратък момент от време нейното стимулиране. Зависи кой орган е засегнат и за какво заболяване става въпрос. Така че най-общо казано по отношение на автоимунните ендокринни заболявания, симптомите са или от липса на достатъчно хормонална секреция или от излишък на такава. Например, ако говорим за щитовидна жлеза, двете основни автоимунни заболявания, които я засягат, това са автоимунният тиреоидит на Хашимото, както беше известен в миналото, а сега по-често го наричаме автоимунна тиреоидна болест, защото има преход от едно в друго състояние често. Така наречената в миналото болест на Базедов, която по-скоро наричаме сега тиреотоксикоза или болест на Грейвс. В първия случай може да има и повишени симптоми на хормонална секреция, които са свързани с излишък на щитовидни хормони, например чувство за топлина, тахикардия, отслабване, разсеяност, слабеене, намаление на съня, общо неспокойство, нарушаване на почерка, като всички тези симптоми, така както ги изброих, могат да бъдат симптоми на нервна преумора или нервно разстройство или бърнаут, както сега го наричат. Как се разпознава, че това е свързано с заболяване? Тогава, когато тези симптоми прогресират и не изчезват и по време на сън. Това е много важно и за личните лекари, защото понякога се правят ненужни изследвания, които допълнително натоварват психологично болните и оттам не съдействат за тяхното оздравяване. Обратно, ако има недостиг на хормонална секреция и унищожаване на клетките, които произвеждат щитовидни хормони, има напълняване, удължена продължителност на съня, чувство за студ, вялост, така нареченото латентно време, което е много характерно за децата, изнервя родителите, но не забелязват, че е някакъв нов симптом. Когато се зададе въпрос, детето не отговаря веднага, както по принцип правят децата, а минават няколко секунди преди да започне своя отговор. Много характерни симптоми са спирането на растението на косата, спирането на израстването на постоянните зъби, които вече преди това, да кажем, са започнали да се появяват и най-вече спиране на растежа на височина. Тези симптоми могат да се натрупват за дълъг период от време. Общия принцип е колкото е по-малко детето, толкова по-бързо се появяват и изявяват тези симптоми. Защото това означава, че е много голяма силата на автоимунната реакция. Това води до по-ранна изява във възрастта. Колкото по-късно, толкова по-вели, вяли, бавни, бавно натрупващи се могат да бъдат симптомите. Ако говорим за ендокринните клетки, разположени в панкреаса, например за диабет тип 1, който си типичен пример за автоимунно заболяване, симптомите са типичните симптоми на диабет, само че много бързо проявяващи се в сравнение с, да кажем, този, който е диабета на възрастните. Все пак трябва да се има предвид, че на фона на голямата епидемия от затлъстяване вече има забавени в тази изява. Тоест, с намаление възможността на панкреаса да произвежда инсулин, се губят килограми, защото децата не могат да натрупват тегло. С всеки загубен килограм, остатъчният инсулин действа добре, поради което симптоматиката може да бъде сега разточена няколко месеца до цяла година. Докато ако детето е слабо и няма наднормено тегло, обикновено не продължава повече от 2-3 седмици до 2-3 месеца максимум. И има и много други заболявания още. Няма как да обобщиме симптомите на автоимунните заболявания, освен по този начин. Недостиг или излишък от съответната хормонална секреция, дължаща се на
деструкция на собствените клетки от имунната система на организма. Възрастта може да бъде лек за някои неща, обаче по отношение на автоимунните заболявания възрастта има много лимитирано значение. Обикновено има значение пубертетната възраст, защото тя е един период на голям хормонален дисбаланс, тя е период на инсулинова резистентност, характеристики на организма, създадени от природата, за да може по-добре да осъществят пубертетното развитие. Обикновено това влошава протичането на автоимунните заболявания, защото внася още по-голям смут в системата. Така че да говорим за израстване в смисъла, в който народа го разбира и да се надяват, примерно, хората, че по време на пубертета ще настъпи подобрение, нищо подобно. Обикновено има влошаване. Обикновено голям процент от автоимунните заболявания се изявяват в възрастта около пубертета и малко по-късната възраст. Новост за нашия век е, че все по-ниска става възрастта на изява, като най-малките пациенти с множествени автоимунни заболявания, обикновено някои от които са генетични, може да бъде около 3-4 годишна възраст. Почти няма възможност преди това да се изяви този вид заболяване, освен диабет, който може да започне на 8-10 месечна възраст. Тъй, че възрастта не е лек в никакъв случай, но има някои от тези заболявания, които могат да достигнат до трайни ремисии и обикновено след пубертета е по-възможно да се получи това, отколкото по време на самия пубертет. Какво означава трайна ремисия? Не, че човека се е излекувал от това заболяване напълно, но за момента е спряла автоимунната реакция, което води до стабилно здраве и липса на осложнения. Това са изключително разнообразни заболявания с различни проявления. По тази причина лечението им е строго специфично. Най-общо за всички е принципът, че когато е нарушена хормоналната секреция до степен хормоните да не могат да си вършат работата, трябва да има заместване. А когато те са свръхизразени, тъй като за хормоните важи принципа, че и много и малко е все лошо. Трябва да бъде точно толкова, колкото трябва. Когато са в повече, трябва да има потискане. И оттам стигаме до съответните жлези. Ако се касае за щитовидна жлеза, или потискане, когато има повишена секреция, или добавяне, когато тя не е достатъчна. Когато се касае за диабет, разбира се инсулин, защото без него въобще живота не е възможен. Когато се касае за засягане на надбъбречните жлези, така наречената болест на Адисон, глюкокортикоиди, минералкортикоиди, защото иначе ще има срив на имунитета, кръвното налягане и липса на отговор на стрес и така нататък. Тоест, лечение на самото автоимунно заболяване в областта на ендокринологията няма. Има в други области. Има опити и клинични проучвания в момента да се направи това и в областта на ендокринологията. Например, от няколко години текат такива проучвания по отношение на тип 1 диабет, които са с така нареченото биологично лечение. Антитела, създадени към специфични фактори на имунитета, свързани с развитието на заболяването, в опит да го спрат. Никакви успехи значими за сега, които да трябва да се споделят. Такива опити има още в 40-те години на миналия век, като първоначално са правени с препарата циклоспорин, който потиска имунитета като цяло и който до ден днешен е незаменим в някои други автоимунни заболявания, които засягат други органи и системи. Никакъв ефект в областта на ендокринологията. Така че ако трябва да обобщя, етиологично лечение за момента няма, тъй като етиологията на нито едно от тези заболявания не е ясна, кое точно е стартиращия момент и защо точно дадени хора правят това или онова заболяване. Патогенетично изпробвано на всички нива, за сега никакви резултати в нито едно от засегнатите органи или жлези, но заместително достатъчно добро, за да гарантира здравето и живота на хората до дълбока старост.